Добър ден от Бурса, Via Premium България. Искам да благодаря сърдечно на целият екип на Via Premium за услугата от настаняването до хотела до самата процедура. Изключително безболезнено и казал полезно. Чувствам се добре. Впечатлен съм от гостоприемството. Искам още веднъж да ви благодаря за указанията, които ми дадохте, защото през следващите 10 дни и по-точно 3 месеца имам специални указания да се поддържа, виждате как изглеждат вече присъдената ми коса. Така че ви благодаря сърдечно за това, което направихте за мене, за тази интервенция, за високия професионализъм, който предоставихте, и вярвам, че и други хора, нуждаещи се от такава интервенция, могат да посетят и да контактнат и през моите канали Via Premium България, от зъби плюс бодибилдинг до коса и въобще всичко това, което е полезно. И не само това, ако имате и от друга медицинска услуга нужда, може да я направите тук, но за всички козметични услуги високо доверие от моя страна, DJ Teri Giorgio, към Via Premium България. Благодаря и много. Thank you very much.